Музикална шарения. Живата история на музикалната ни традиция. С добри новини се срещаме в Музикална шарения, уважаеми слушатели. Аз съм Цвети Радева и тази вечер имам удоволствието да ви срещна с българка на годината 2024 година на името на Света Злата Мъгленска. Това е престижното отличие, което Агенция за българите в чужбина връчва от 2009 година на българки с активен принос за съхранение, опазване и популяризиране на българските традиции, език, идентичност извън границите на България. Това са онези българки, които не пестят силите си, не пестят личното си време, не пестят енергията си, за да могат, освен че работят в чуждите страни, да носят със себе си българското, да го развиват, да го предават на поколенията. Тази година са номинирани 20 българки от 11 държави, 7 от тях са отличени, а една получава статуетка и иконата Света Злата Мъгленска, небесната застъпница на българите в чужбина. Днес, уважаеми слушатели, ви срещам с Анита Екенова. Вие вече много добре я познавате като инициатор и създател и основен координатор на събора на Мегдана на другата България и също така член на управителния съвет на Асоциацията на българските фолклорни състави в чужбина. Само преди 2 дни Анита Екенова получи наградата на Агенция за българите в чужбина българка на годината. И не само българка на годината, но и българка на публиката, защото и публиката, която онлайн гласува за българка на годината, избра Анита Екенова. Честита награда, госпожо Екенова. Много ми е драго да сте в България и да получите тази награда. Благодаря ви, Цвети Радева, благодаря на всички ваши слушатели и на всички, които подкрепиха тази награда да стане всъщност реалност. Специални благодарности на хората, които ме номинираха. Много хора застанаха зад гърба ми, защото всъщност всичко, което правя, го правя заради тях. Моята мечта и моето желание винаги е било да събирам хората, да ги събирам на един Мегдан или където и да е, обаче те да се събират, да се радват, да са един с друг и да творят заедно, да създават тази връзка, тези мостове между различните страни, различните фолклорни състави. Цялата тази емоция, която съм опитала да вложа във всичко, което правя, било то в Извора, на Мегдана на другата България, пътуващия събор, в Асоциацията на българските фолклорни състави в чужбина, намирам, че тази награда всъщност е по някакъв начин благодарността на тези хора, която се връща към мен и съм им много благодарна, че така го чувстват, както аз съм го почувствала, за да направя всичко, което съм направила за тях. И според мен не е само благодарността, това е необходимостта на тези хора да има такива събития, защото вие сама казахте, вашата сила е в това да съберете хората и мисля, че точно с това спечелихте тази награда, защото няма по-мащабно събитие за българи в чужбина от събора на Мегдана на другата България. Ние с слушателите на програма Хоризонт бяхме тази година на 10-то юбилейно издание на събора в Лион. 107 групи от 18 страни от Европа и Америка. Не е имало досега такова чудо и сигурно ще се разраства. Този събор е заченат, така да се каже, с много любов и с много желание. И аз съм изключително горда и щастлива, че неговата съдба е такава, че той събира толкова много добри, усмихнати, емоционални и силни и горди българи и чужденци, които обичат българския фолклор. Вече 10-та поредна година. За нас Изворчетата беше истинско удоволствие и чест да можем да посрещнем всички наши гости и мегданци, които ни подкрепят през всичките тези години при нас в Лион. И хората ни виждат, чужденците ни виждат, те ни усещат. Когато видиш едно такова множество, както беше множеството, което се събра на площаден Теро в Лион, аз имам колеги, които в този момент са минавали с автобус покрай Теро, когато ние танцувахме и ми говориха, те дори не са присъствали с такава емоция за това събитие. Ме казват, как си ги организирала тези хора? Как са дошли всички? Дошли са ето. Значи какво прави единението, обединението, българския дух и желание да се събереш. Това сама не мога да го направя, мили хора. Това само едни много сърцати българи могат да го направят. Това, което аз правя е да ви давам Мегдан, да се събирате и да показвате вашата добрина и желанието ви да вървим напред и най-вече да познаваме нашите корени.
защото колкото по-добре познаваме нашите корени, толкова по-добре можем да напреднем напред в живота и толкова по-горди изглеждаме в очите на чужденците, а те това го усещат. Защото човек, като прави нещо с гордост и с смисъл, няма как другия отсреща да не го посрещне по същия начин. И вие успявате, и това е оценено в цял свят. Сега ние сме приготвили в нашето предаване музика, изпълнения на най-знаковите хасковски изпълнители, защото вие идвате от Хасково, нали така? Точно така. Слушаме музика и продължаваме разговора си. Музикална шарения. Живата история на музикалната ни традиция. Разговаряме с Анита Екенова, основател на събора на Мегдана на другата България, ръководител на група От извора в Лион, член на Асоциацията на българските фолклорни състави в чужбина. Анита Екенова, българка на годината за 2024 година. Много сериозно признание световно бих казала, защото наградата на публиката е гласувана от повече от 4000 души онлайн. Спряхме разговора до там, докъдето и вие споделихте при получаване на наградата, че когато ти уважаваш ценностите си, когато ги носиш с гордост, и чуждоземецът ще има респект към тебе, и това виждате ли го в очите на мегданците вече 10 години? Това е една от основните мои визии за нещата и това съм опитала да заложа на базата на Мегдана на другата България. Освен факта, че ние се виждаме за да танцуваме, за да творим, това също е много важно, творческия дух на нашия събор, ние се виждаме и за да покажем нашето единение, нашия фолклор, това с което всъщност ние много се гордеем, да го покажем ние на чуждия Мегдан, т.е. да отидем и да кажем, ние сме тук дошли, ние сме инженери, доктори, най-различни специалисти в различни области, учители, чистачи, шофьори, няма значение. Но ние имаме история, ние познаваме нашия корен и сме носители на тази вековна култура. И искаме вие това да го знаете, че ние сме тук, уважаваме вашата държава, обичаме да живеем в нея, но пък много държим и на нашата култура и искаме да ви я покажем. И нямате си идея в очите на чужденците колко е важно това нещо. Когато само уважаваш себе си, историята си, културата си, фолклора и корените си, те те уважават повече. За тях ти си нещо много повече от инженер, доктор или така. Ти просто носиш цял един свят в себе си и това е изключително респектиращо. Затова и на мен така ми се иска все повече да чуват за нас, все повече да разбират за богатството, което българския фолклор и култура носят в себе си. И ние, българите, които сме тръгнали да търсим някъде късмет, щастие, или където просто любовта ни е завела, защото има много двойки, които просто са намерили сродна душа и поради тази причина са заминали в чужбина. Не сме всички избягали. Нека чужденците да знаят кои сме ние, българите. И още веднъж казвам, ние сме посланници, страхотни посланници на България в чужбина. И когато хората виждат това, те забравят за всички други негативни неща, които може да са чули за България. Аз си спомням, че когато пристигнах във Франция, много често на различни събития ми казват: България, да, Силви Вартан и киселото мляко. Да, обаче сега не. Има вече много други неща, свързани с културата, с различни престижни награди, дори и с операта, ако искате. И сега с нашия Мегдан, защото смея да твърда, че той така стана доста известен, доста голяма популярност. Има вече дори сред чужденците, както видяхте на нашия Мегдан, имахме гости, изпълнители французи, които правят български фолклор и мога да ви кажа, че дори вече те самите станаха звезди в Франция, в тази среда, където чужденци правят български фолклор, който е изключително интересен за французите и те много го харесват, много го обичат и макар и не винаги да знаят всичките хора, винаги се хващат с голямо удоволствие на нашите кръшни български хора. Това е нашата цел. Да събираме хората, да ставаме приятели, да си помагаме, защото, както знаете, българските фолклорни състави в чужбина, това са общества. Правим се на нашата малка България. Това ще ви го каже всяка група в чужбина. Хор, фолклор, нали, било то фолклорна, детска, каквато ще да е. Това са едни малки общества, които запазват българския дух и култура на едно. В тях са добре дошли и чужденци. Нямаме никакъв проблем с това отношение. Напротив,
толкова ни е приятно да видим, че това, което идва от българския дух и култура, то е много по-широко от това просто да бъдеш българин на документи. Това е една връзка, такава една нишка между различните души. Ние просто се намираме един друг и затова нещата се получават и нашите групи са силни, емоционално свързани и приятелски. И най-интересното е, че вие не просто търсите хорото за събитие или за празник, или за повод, а това става начин на живот сред вашите групи, доколкото аз видях. Да, хорото е това, което ни обединява. Фащаме се за ръка. Има една енергия, която протича по това хоро, която е невероятна. Това го казват дори чужденци. Айде, ние българите, да речеме, сме откърмени с хорото и го знаеме и го виждаме. Това е нещо, което имаме навика на всяка сватба, на всяко кръщене, винаги се танцува хоро. На Нова година, Дунавското, всеки го знае. Но чужденците, те самите казват, че усещат нещо. Просто си част от едно общество, от един кръг. Ставаме си близки, без да сме си близки. Това е магия. И ние всъщност използваме тази магия, която идва от нашите предци, за да можем да обединим тези хора, които живеем в чужбина. И имаме нужда от тая връзка. Пък ние още повече може би от другите имаме нужда от тази връзка и от това да се усетим като едно семейство. Всъщност българите в чужбина сме едно семейство. Имам моето семейство на българите в чужбина по някакъв начин. И аз много ми е мило, като го кажа. Аз имам едно огромно семейство, моето отизворно семейство първо и после моето мегданско семейство. И съм богата с роднини и както Цвети Радева вие казвате, Мегдана е една родова среща. И ние така вече 10-та година се срещаме като един род, семейство, родина, всичко заедно. Тази голяма емоция е свързана с българското и с България на едно място. Анита Екенова, създател на събора на Мегдана на другата България. Слушаме музика и след това все пак да кажем на нашите слушатели коя е Анита Екенова. Музикална шарения. Живата история на музикалната ни традиция. Знаете вече, уважаеми слушатели, Анита Екенова е българка на годината, наградата на Агенция за българите в чужбина за 2024 година. Анита Екенова помните и познавате от събора на Мегдана на другата България. Вече можем да си говорим на ти с нея, както и вие, уважаеми слушатели, но никога не сме ви разказвали коя е Анита Екенова, как от Хасково стига в Париж и след това в Лион. Аз съм родена в Пловдив. Това е един от любимите ми градове. Все пак искам да го кажа. Първите 3 години съм живяла там. След което се местим в Хасково, където живея през цялото ми съзнателно детство до края на училище. Учила съм в руската гимназия първо до 7 клас и след това в езикова гимназия Петко Каравелов. И междувременно много ми се танцуваше. И започнах първо с латиноамерикански танци 1 година, после джаз балет 1 година, но явно това не бяха моите танци и един ден майка ми ме хвана за ръка и казва: "Айде, идвай с мен, ще ти представя Васко Димов, това е ръководителя на детския танцов ансамбъл Южняче към профсъюзен дом на културата, където работеше майка ми." И аз така леко неуверено отивам, той ми прави няколко проби и казва: "Идваш при нас, ще танцуваме народни танци, видиш, много ще ти хареса." И от тогава така до последния клас, до 19 години, всъщност моята 19-та година съм танцувала народни танци. Това, което ми харесва в фолклорните ансамбли, е точно това, което правим всъщност с Мегдана, с Отизвора. Ставаме си като семейство, ставаме си едни много добри приятели. Имам и до ден днешен от Южняче, Хасково. Специални благодарности на Васко Димов за това, че той един вид ми е закърмил с любовта към българският фолклор. След което, като студентка съм била в Великотърновския университет, учила съм приложна лингвистика, френски и португалски и в търсене на реализация, като всеки млад човек, попаднах във Франция. Живяла съм там в Сент-Етиен 1 година, 2 години в Париж, където учих в Сорбоната. Една моя мечта да уча в един страхотен, голям и много реномиран френски университет като Сорбоната и намерих любовта. Мъжих се за парижанин, който не беше парижанин, а ми беше лиончанин и така заминахме за Лион през далечната 2005 година и от тогава вече живея в Лион. Когато родих сина ми Ноа, по някакъв начин усетих, че аз трябва да му дам
да го свържа с моите български корени. И това не се случва само на мен. Мисля, че голяма част от българките, когато станат майки, имат тая нужда да, особено когато живеем в чужбина, да кажат, чакай, аз съм българин, тук освен български език, култура и така нататък, трябва ти да знаеш откъде идваш, откъде идва майка ти при всички положения. Така че води го на българско училище и така в българското училище се запознахме с еманципирани, мотивирани хора, млади хора и създадохме От извора заедно 2011 година и до година ще направим 15 години на От извора. Така че ми върви от юбилей на юбилей с От извора, разбира се. Си станахме много близки семейство, с тях сме много свързани, защото явно Господ ни е свързал, защото имаме еднакви идеи, еднакво желание и мотивация да не само да правим български танци, но и да създаваме тази общност, това приятелско семейство, за това приятелство и семейство, за което ви говорих. И така създадохме и на Мегдана и пак го врътнахме, пак стигнахме до рода български и до Мегдана български. Така да бъде, аз ви пожелавам така да продължава и така ще бъде и до година в Мюнхен, на 11-то издание на събора. Да. Тези 3 дни ще бъдем заедно. Вземете си фолклорните носи и заповядайте да усетите единението. Добрия пример на българите в чужбина, които се обединяват, обичат се, дават си ръка и си помагат. И Цвети Радева, ако ми позволите, само от вълните на Българското национално радио искам да благодаря и на 3 души, които са много важни за мен и които всеки път забравям, защото това сме най-близките хора. Разбира се, първо на майка ми, която е винаги плътно до мен. Тя много ми помага, много ме подкрепя и много ме мотивира. Благодаря ти, Насе. Благодаря на приятелят ми Краси и на синът ми Ноа за тези всичките дълги вечери, в които не съм с тях, просто защото или имам репетиции, или имам събрание на управителен съвет, или трябва да говоря, за да убеждавам нови групи да дойдат на събора или да обяснявам. Тоест, има много от личното ми време, което давам за всичко това, което правя, за което днес съм удостоена с честта да бъда българка на годината с тази награда на Изпълнителната агенция. Затова искам на тях да им благодаря за тяхното разбиране и за това, че са винаги плътно до мен. Анита Екенова, българка на годината, удостоена от Агенция за българите в чужбина. Вие сигурно ще бъдете и на събора в Мюнхен, уважаеми слушатели, заедно с Анита Екенова следващата година. А сега най-напред очакваме след 2 седмици, на 7, 8 и 9 ноември, националната среща на Асоциацията на българските фолклорни състави от чужбина. Благодаря на Анита за този откровен разговор и до нови срещи! До нови срещи! Музикална шарения. Живата история на музикалната ни традиция.